Днеска ми се роде син. Днес. Ако си мислите, че Филип Киркоров е интересен, вижте баща му Бедрос. Бил е заслужил артист, един от първите чужденци и то по времето на Елцин, а наскоро става народен артист на Русия. В деня, в който Филип изненадващо обяви, че му се е родил син, до последно информациите бяха, че самият Бедрос и 57-годишната му съпруга са станали родители. Чакам дете. Обаче не от мене. Ето какво сподели оперният певец за внучето си. Как ще се казва бебето? Бебето още не знаем. Новото бебе? Да. Не знаем още. Още не е решил Филип. Може би ще се казва Филип II? Не вярвам. Не вярвам. Преминаваме към тема, която Киркоров на драго сърце коментира. Неразказаната история на своето заминаване. Той заминава в Съветския съюз, за да учи и признава, че е постъпил в операта без да има музикално образование. Аз ноти не зная и до ден днешен. Музикално образование нямам. Това, че заминава без стипендия, му позволява да не се върне. Аз се ожених се 1964 година, останах в Съветския съюз. Ето как Бедрос се запознава с бъдещата си съпруга. През 1964 година заминах за Сочи на гастроли и там по време на концерта видяха в салона седи на 8-я ред. След това се оказа, че живеем в един хотел. И така се запознах, така аз от първия път викам, къде увядвате, къде вечеряте. И на други ден, след 2 дена направих предложение, след месец се оженихме. Я теперь все стерплю. 3 години след сватбата се ражда Филип. Но така стана, че той се увличаше много от творчеството на Ала Пугачова. Още като я видя на Златния Орфей, когато тя получи Гран-при, той беше някъде към 7 годишна или 8 годишна възраст. Просто се влюби в нейното творчество. Стана нейна фанат. Той знаеше всички нейни песни, кога са написани, коя песен къде е взял, каква награда. Тончо Русев един път с него взе да говори по въпроса на Златния Орфей. Той като му каза, Филип, тая година тая песен печели, тая година оная песен. Ти каза, архива, помниш, каза на Златния Орфей, бе каза, напиши книга. Няма да забравят, още някъде към 3 часа беше през нощта, обажда ми се Ала от Берлин. Вика, тя винаги ми казваше не Бедрос, а Боря. Боря вика, не знам каза какво да правя, твой син каза е влюбен, каза и не знам как да реша. Тогава аз отговорих, викам, възрастта тук няма никакво значение, както Беатрис и Гьоте. Независимо от това, тя е млада, а той възрастен старик, вече са женили и са обичали. Викам, ако има любов, аз не мога да възразя на сина си, аз одобрявам. Но любовта остана си, тая любов. И настъпи такъв момент, че когато тежко заболя жена ми и тъй да се каже, останаха няколко месеца вече да живее тя, Филип отива при нея и иска благословията, че са жени, и тя благослови. Этот брак для него первый. Церемония проходит в Санкт-Петербургском ЗАГСе. Сватбата е в Петербург, а майката на Филип умира на 30 април, рождения ден на певеца. Някъде около 15 години бяха наедно, да. 12-13 години наедно се наложи да се разведат, разведаха се. Защо? Защо? Това е въпрос, мога да отговоря. Това е много сложно. Става така. Един я обича, другия може би обича, след това не да обичва. А той до ден днешен си е увлечен. И дори виждате ли, като се роди внучката, той реши да нарича Ала Виктория. И правилно, ми се струва, че е правилно, защото фактически в неговия живот бяха 2 жени. Втората е майка му Виктория. Те двамата искали ли са да имат деца? Не, наверно са искали, но въпросът е едно да искаш, а друго да не става. И те още повече, че тогава нямаше такава технология за раждане на деца. Ако жената не е способна, нямаше тая технология, но искам да ви кажа, че те наверно са искали. Но, може би, ако имаше дете, можеха да не се разведат. Я
даже сетовать не смею. След темата за развода, Бедрос се сеща за следната любопитна случка с Тодор Живков след концерт в операта. И Тодор Живков се обръща към мене. Доколкото каза, разбрах, съпругата ви е рускиня. Викам, да, рускиня. Как живеете? Викам, добре. А имам сведения, казва, че смесените бракове идват, каза, във Варна и в България и се развеждат много хора. Много хора се развеждат, не могат да живеят. Викам, всичко зависи, викам, от човека, как ще се обръща към своята жена. Независимо мнение ми се струва, че, викам, другаря Живков, нацията ни няма значение, има значение човека. И тогава аз искам, каза, да се запозная с вашата съпруга. Утре сутринта, каза, с мене, каза, ще летим в София. Аз я каня, викам, да ми бъдете гости. То 154 беше, по-моему, самолета. Генерал Кашев, неговия адютант, отваря, нямаше вратичка, така завесата отваря и идва. Заповядайте, каза, идвате тук. И влизаме в салона, където седи Живков. А неговите места не са като нашите седалки, а неговото кресло, в средата маса, бутилки стоят в такива дупки, за да не паднат, нали, сложени специално. И той нас запозна с Людмила Живкова, това е дъщеря ми, това са внучетата, запозна с жена ми, всичко. И след 10-15 минути вече бяхме в центъра на София. Най-интересното, което направи Филип, Тодор Живков замина с чайка. Той забеляза Филип това нещо. И като слязахме на нас доди Волга. И генерал Кашев седна и Филип казва, нас, казва, нам чайка не будет. А генерал Кашев му казва, зачем тебе чайка? А там, говорит, автоматически снимается окна. Тогда еще чайка, натискаш копчетото, надолу слиза. Прозореца. Буде чайка. И като додахме в хотела, след това като отивахме при доктор Живков вече с колата, чайка беше. Цветов не дари девчатам. Въпреки, че откакто е студент живее в Русия, 80-годишният певец ни изпраща с българска песен, развълнуван от, по думите му, първото си телевизионно интервю за българска медия. Хубава си, моя горо, миришеш на младост, но вселява сърцата ни само скръб и жалост.